Добро утро, здравейте! Днес ще ви разкажа от опита ми в кухните как се прави пирешка супа. Опитвам се максимално бавен да бъда, за да може да усвоите много добре как се прави супата. Много е важно кога една супа ще бъде вкусна и кога една супа ще бъде здравословна. Тук има две разлики. Супата, за да бъде вкусна, задължително се долива студена вода. Когато искате да запазите витамините и да бъде здравословна, но за тази цел няма да бъде толкова вкусна, топла вода или гореща вода. Тогава запечатвате витамините, няма как да избягат, макар че те се унищожават. Да започваме как се прави пирешка супа. От опита ми през годините съм усвоил най-добрия начин и лесен за пирешка супа. Взимате цяло пиле, внимавате да не е бомбирано. Ако е бомбирано, то си личи по самата кожа, че е инжектирано. Вътре, когато инжектират, първо слагат едни добавки, които не са много здравословни и довеждат до ракови образования. По-добре е да намерите домашна кокошка, която е била хранена с царевица и така нататък. Тогава, когато много е важно и храната. С какво е хранена тази кокошка. И слагате цялото пиле в студена вода. Като сложите пилето в студена вода, го варите близо 2 часа. 2 часа и половина. Да. За да се стигне до самия бульон, който се извлича от самото пиле, е хубаво да бъде транжирано. Тоест, да му се отделят краката и крилата. Хълбоците хубаво е да се разделят на две. Слагате на тенджера около 3 между 5 литра. В тази тенджера задушавате морков, който е нарязан на купчета, конкасе, както му казват готвачите, на конкасе, зелена чушка и червена чушка. Някои почват да спорят, че чушката убива вкуса. Напротив, няма такова нещо. Добавя се вкуса. Приготвяте си и картоф, средно голям, около 380-400 грама. Има и картофи по половин килограм, но то го обелите и дава много фира самия картоф, защото много често има болести състояние в самия картоф. Образования, които не е желателно да се приемат от организма. Всичко махате. Черни, особено зелени повърхности по картофа трябва задължително се махат. Това е отрова. До задушаването моркова, първо слагате моркова в масло около 128-130 грама масълце. Добавяте и олио около 50 мл. Задушавате моркова първо около 5 минути. След това червената и зелената чушка добавяте. Не се слага кервис или целина, докато се пърши. Не. Билките се слагат накрая. Докато задушавате и си пуснат цвета, доливат от бульона, който сте го варили 2 часа. Прецедете задължително през цедка. Месото през това време е изтинало, докато нарежете продуктите. Слагате бульона, сипате бульона, започва да
като започне да завира водата, да стига до 100 градуса по Целзий, добавяте картоф, нарязан на конкасе или на купчета. И започвате през това време да си късате месото. Не го режете, късате го, както е казано едно време бабичките, месото на пиешка супа задължително се къса. Слагате тогава, след като заври с това картофите, след около 15-20 минути добавяте целина или селарито, ако има селари, още по-добре, стеблата на целината. Добавяте филе, което да е на снопчета, едни тънко филе, не знам каква марка беше, мисля, че беше на Фамилия ли. На снопчета слагате около едно снопче и половина, две, не повече. Нали? Все пак трябва да е супа, не яхния. Накрая слагате на 1 литър се слага сол, зависи каква сол. Има разлика от сол до сол. По принцип слагате една лъжица на 1 литър. В случая трябва да сложите 3 супени лъжици равни сол. Черен пипер около 2 мг. Магданоз нарязан една връзка. И като стане филето, то бързо става, за около 2-3 минути, гасите от огъня, слагате магданоза, пробвате с една лъжичка как е на сол, добавяте ако трябва, затваряте капак и оставате супата да почине. Става въпрос тук вече за бистра супа, пилешка супа. Когато искаме да направим застройка, нали, да е застроена, взимаме едно кисело мляко, 2 жълтъка. Тези 2 жълтъка ги слагаме в киселото мляко в една касеролка, 2 жълтъка вътре, около една равна лъжица, но да не е около 5 грама брашно. Бъркате с бъркалка, хубаво да се разбие брашното. Загрявате киселото мляко, но до такава степен да бъде равна с пилешката супа. 1:1 трябва да бъде топли и двете неща. Но когато започва да си киселото мляко и жълтъците и брашното вече да почва да къкри, добавяте малко от бульона към киселото мляко, към застройката, бъркате и сипате вече пилешката супа и оставате супата да почине за около половин час. Това е най-добрата рецепта за пилешка супа. Благодаря ви. Живи и здрави!